Галина Казанджиева да каже няколко думи и благодарение на Колежа по туризъм и на Икономическия университет Варна се намирате в тази зала, в която аз бях за първи път преди много години и се чувствах много горд, че съм студент. Искаме учениците да се почувстват бъдещи студенти и да разберат колко хубава, макар и неудобна, е ученическата скамейка. Иначе се заспива, ако е много удобно. Така че надявам се с внимание да изслушате днешния семинар. Благодаря. Добър ден, уважаеми колеги, на тези, които сте в залата и тези, които сте в виртуалното пространство. Благодаря, че се отзовахте на поканата за провеждане на семинар на тема менюто, ключова съставка на успешният ресторант. В началото бих искала да благодаря на инициаторите за това събитие, асистент Каракашев от Колеж по туризъм Варна и доцент Стефанов от Колеж по туризъм Варна. Благодарности, останалите колеги ще се представят. Специални благодарности на колегите от техническият и PR отдела на университета, които подпомагат и в момента провеждането на събитието. Благодаря на колегите от професионална гимназия по туризъм в Добрич, които също приеха нашата покана и са тук в залата. Пожелавам успешен семинар. Професионална гимназия по туризъм от Варна също благодаря за присъствието и пожелавам успешен семинар. Давам думата на асистент Каракашев. Благодаря. С удоволствие искам да споделя, че заместник-министъра на образованието Мариета Георгиева отделя специално внимание на тази среща и до голяма степен да се случат тези събития и нейна заслуга, така че нека да и дадем думата. Да, много благодаря и аз наистина съм много щастлива за това събитие, защото наистина идеята ни е да можем да работим заедно. Училище, университет и бизнес. Тази идея, това събитие е една много уверена крачка в тази посока. Всъщност аз в момента съм в Пловдив и така отбелязваме финалните резултати на проектите, които изпълнявахме по оперативна програма Наука и образование за интелигентен растеж и така успешния старт на следващия проект, който има за цел да подкрепи професионалното образование. В понеделник пък имаме среща с Министерството на туризма и отговорните структури по региони, именно на тема квалификацията и кадрите. В същото време в понеделник се провежда и още една инициатива в сектор туризъм, Смарт туризъм, където също ще се опитаме да поговорим на вълна сектора, в който работим в момента. Така че аз съм много щастлива, че ще имат колегите възможността да чуят новите неща, свързани с темата, която е обявена. Много се надявам така заедно да създадем и учебното съдържание, по което да се подготвят учениците по професиите в туризма, заедно да стигнем до най-правилното решение какви са ни нужните професии в туризма, защото, както знаете всички, в момента сме в етап на разработване на новия списък и е важно всички заедно да се обединим в общото мнение какво ни е нужно като професии, какво трябва да се учи там, какво трябва да знаят младите хора, как трябва да се развиват след като получат началната си квалификация. Така че искрено ви поздравявам за инициативата и с всичко, което е възможно от името на Министерство на образованието ще подкрепяме подобни прояви и подобни дейности и аз вярвам, че те ще станат една така сериозна част от нашето професионално образование в бранша на туризма. Успех ви пожелавам и до нови срещи, до нови успехи заедно. И ние благодарим за вниманието.
Да. И така, колеги, преди време споделих с един мой приятел за нашето желание да организираме един такъв семинар и той ми каза, това е мисия невъзможна. Питах защо? Вие на едно място да съберете хора от бранша, ученици и студенти. Той беше безкрайно прав, че е изключително трудно да заинтригуваш публиката, защото всеки един от тях има различни познания. Обаче нашата идея с Георги Котев беше, че има нещо, което ни обединява. И това не е само бранша туризъм. Това, което ни обединява, че ние сме в един взаимен процес. Това е процеса на образованието. Образованието не е един акт, с който свършва в дадена точка. Образованието е един процес. Той започва от средното, професионалното, да кажем, образование започва от средното образование, продължава следващата точка от Б до С в така наречените колежи и след това надграждането продължава в висшите учебни заведения. Но с това учебният процес не се прекратява. Ние учим цял живот и следващия процес се нарича повишаване на квалификацията. Затова, за съжаление, в България много рядко съм виждал, по-нататък като разгледаме структурата на ценообразуване, където има разходи за персонал, много рядко съм виждал бюджет, който да включва образование. Там, където съм работил в чужбина, заедно с Георги сме си говорили, няма фирма, дори и най-малката частна фирма, да не предвижда обучение. Затова ние искаме да станем част от едно цяло. В момента бизнеса и учениците, между тях има някакво разстояние. Не бих казал пропаст, но има някакво разстояние, което искам да споделя откровенно. Бизнесът казва, че младите хора са незаинтересовани, не са достатъчно подготвени. От друга страна, младите хора казват, че бизнеса не използва за евтина работна ръка. Ние искаме да направим така, че учебните практики да бъдат така организирани, не учениците да белят картоф, а да надграждат и да придобиват професионални умения. Този процес не е никак лесен, но важното е да се сложи едно начало. Надявам се да бъдете търпеливи. Първата част, която ще направим, това е базисната информация, какво съдържа, т.е. какъв е процесът на създаване на едно меню. Втората част, тя е по-интересна за учениците и студентите. Втората част обхваща рецептиране и калкулиране. Тя е малко по-сложна част. Там нашите впечатления са, че дори хора от бранша, главни готвачи, не винаги имат тези познания и умения. И искам към всички да се обърна, никога да не бъркаме това, че нещо знаем, че го можем. Това са две различни неща. Примерно тенисистите имат 20 удара, но всеки ден те ги тренират стотици пъти. Защо? Не ги знаят ли? Не, те трябва да ги могат. И то не да ги могат просто, а да ги правят рефлекторно. Така, пак казвам, за нас е първи път и ние се вълнуваме като първокласници. Между другото, в тая зала за първи път влязах като студент и се разчувствах отново, само че не съм на банката, съм от срещната страна. И искам да се обърна към младите хора. Учете, учете, учете.
ще получите добро възнаграждение, но това възнаграждение трябва да бъде заработено. От някъде трябва да дойде. Много често мои студенти казват, просто не използват. Не е така. За да получите правилното възнаграждение, трябва да имате съответните умения. И в момента с замминистър Георгиева говорим за това да бъдат така структурирани нещата, че при придобиване на определена квалификация се получава определено възнаграждение. И така да бъдат мотивирани младите хора, и не само младите хора, професионално да могат да израстват в професията. Какво тук днес на тази стена ще видите какъв е пътя за съставяне на едно меню. Ние няма да говорим много детайлно, защото всяка една точка отнема много време. Обаче за учениците, а пък и за всички вас, сме направили едно улеснение. Примерно, учениците могат спокойно да използват своите телефони, когато имат среща с някой приятел или пък чакат на спирката, да погледнат в платформата Шеф и Гастро и да намерят своя учебен материал, който е направен атрактивно, направен е на професионален език. Няма да губите време да търсите тук и там съответния материал. Но за това ще говорим накрая, ако има някакъв интерес, тъй като доста колеги ме помолиха накрая да разясним за възможността на платформа. Какво е най-важното за едно меню? Днес менюто по-малко е повече. Днес се забелязва, че тази тенденция започва да се спазва. Голямото меню води до забавени поръчки, объркване. Персонала, който обслужва, не винаги знае цялото меню. Много често то стои много дълго, то омръзва. Това го знаем всички, обаче дали го правим? Какво е най-важното за едно меню? Другото, което е, много често и аз, и мои колеги правим меню, обаче представата на клиентите за нас е това, което на нас не харесва. Но това е грешно. Аз, например, на времето, когато започнаха да правят апартаменти на Златни пясъци, никога не съм си мислил, че някой ще купи апартамент, но пазара показва, че аз съм бил грешен. Макар че работя от дете и съм бил на Златни пясъци. Така че това, че имате опит и че имате някакво чувство, далеч не е това, което е реалността и което клиента желае. Така че преди да почнете каквото и да правите, помъчете си да разберете потребностите на другия. Следващото нещо е много важно това меню да отговаря на концепцията на самото заведение. Само един пример и ще приключа. Отивам в Рилски манастир, страхотна атмосфера, заведение механа, свири гръцка музика, продават се пици, паста. И това не е рядкост. Затова даже моето предложение към Министерството на туризма е да създадем бранд, примерно механа, където всичко да бъде регламентирано. От входа, ястията до изхода. Примерно както Макдоналдс, това ще ни помогне страшно много да се идентифицираме като българи и че имаме марка, която може да се наложи. Представете, защо искаме всички да сме заедно? Примерно никой турист или двама туристи ще дойдат зарад мен. 100 туристи ще дойдат зарад Варна, но 1000 туристи ще дойдат за България. Това, което желаем, трябва да го наложим в цялата страна като стандарт. Ако няколко човека компрометират идеята, тя повече създава грешни впечатления в туристите.
най-важният момент, не най-важният, но един от най-важните моменти, да бъде калкулирано правилно. После ще говорим как се калкулира цената на дадено ястие. Но нека и младите хора да знаят, че ако едно заведение не е на печалба, то не може да се развива. Ако вие като работници не изкарвате парите, няма кой да ви плати. Другото е подарък за рожден ден, може и за Нова година. Но ако не се заработят тези пари, няма откъде да дойдат. Така че днес мислим така, че колкото по-сте квалифицирани, колкото повече умеете, колкото по-голяма производителност давате, да получавате по-добро възнаграждение. И още нещо. Можем ли да пишем? Как пишем? Усмихват се някои. Даже аз правя грешки, понеже трябва да пиша на латиница, на български и примерно когато трябва да напиша нещо на български, и стават грешки. Вчера с Георги бяхме в София в едно заведение. Видяхме толкова много грешки, даже не бяхме се заглеждали. Така че това е една тема, която човек мисли, че я подценява и мисли, че я знае. Но по някой път самочувствието и рутината, с която правим нещата, по някой път предизвиква смешки. И така. Видове менюта. Менютата са много разнообразни. Ние няма да ви занимаваме. Всичко е написано в платформата Шеф и Гастро и когато учите, тази информация е на ваше разположение. Няма нужда да се лутате в учебници. Просто когато имате време, отворете си телефона, прочете статийка по статийка, статийка по статийка и така прибирай се до вкъщи, дори може да минете целият материал. Ще кажа, значи видовите менюта могат да бъдат най-различни. Обаче един от факторите, който е според времето на консумация. Едно, което е закуска. Времето на консумация отговаря на потребностите на човека. Обаче различните народи и различните хора имат различни потребности. Има няколко вида, особено в хотелите, се забелязват няколко вида менюта, които са класически, които ги пише във всеки учебник. Това е континентална закуска и английска закуска. Само за учениците ще кажа, че европейската е по-лека, сервира се от бюфет, предимно студени, мезета, сирена, докато американската или английската, те общо взето си крадат името един от друг, е много по-богата. На времето работниците са имали нужда от по-питателна храна, тъй че там има боб, хемендекс, пържени наденички и така нататък. На обяд, каква ни е потребността? Трябва да хапнем бързо, леко. Голямото меню обърква, забавя сервиза, забавя избора. Затова обедните менюта трябва да бъдат кратки, разбираеми, но да се сменят на често. Пак казвам, темата е доста дълга, само ще маркирам по-важните неща, очаквам след това да задавате въпроси и така ще отговорим на вашите потребности. Малък маркетинг. Вечеря, обикновено човек през вечерта разполага с повече свободно време, отпуска се, има нужда да отпочине и вечерта време за комуникация. Тогава изборът трябва да бъде по-голям и трябва да се напасне храната за съответната ситуация. Другият много важен фактор, който определя потребностите, съответно и менюто, това е видовите заведения. Хотели.
най-разнообразни гости и там вариациите са страшно много. От бързи гости, които искат бързо да хапнат и да отидат да се разходят или да отидат на плажа, до гости, които искат да прекарат времето в комфортния хотел и да се насладят на услугите, които предлага хотела. Болници. Тук има специфика. Тук трябва да се работи с диетолози, за да състави менюто. Защото от медицина... Значи, каквото и да правите, трябва да запомните. Първото и основно нещо на храната е да задоволява физиологични подробности. Днес някои готвачи мъчат се да правят изкуство, но това е изкуство, но не е ресторантьорство. Всичко трябва да бъде пречупано през физиологичните потребности. Дори и гурме кухнята, така наречена, по-нататък ще говорим за така наречените дегустационни менюта и защо порциите са толкова малки. Но това ще го коментираме по-късно. Ученически и фирмени столове, там според потребностите, физиологията на учениците, т.е. те подрастват, влизат в пубертета, движат се повече и храната трябва да бъде, менюто трябва да бъде различно. Примерно спортното училище имаха страшно много повече храна, която е по-богата на калории, отколкото едно музикално училище, примерно. И тук цикличността на менютата, по-късно ще споделим за това. Кетеринг и банкет. Там нещата трябва да се приготвят бързо. Фастфуд или тейквей. Не всяка храна е подходяща за фастфуд. Там менютата са кратки, но температурният режим е изключително важен. Тоест храната да стигне до това качество, каквото, на което тя е произведена. Има още няколко вида класификации на менюто. Това са статичните и цикличните менюта. Според повторяемостта. Статичните менюта, това са класическите менюта в ресторанти, които стоят по-дълго време. Да кажем един сезон, няколко месеца. Циклични менюта, те се въртят, те се използват предимно в болниците или в ученическите столове, понеже на определен период те се сменят на 8-10 дни, т.е. правят се едни менюта за 8-10 дни и след това те се превъртат. Също така и в работнически столове. Другото, което е дневни менюта. Навън много често главният готвач отива на пазара, вижда някакъв продукт, страхотна риба, страхотни зеленчуци, нещо уникално, купува го, връща се и това е дневното меню. Предлага свежа и прясна храна на гостите. Така. Според начина на избор и ценообразуване. Алакарт. Знаете ли какво значи алакарт? Не е нормално. Всичко е нормално. Ненормални менюта няма. Алакарт, това е меню, което е всяко ястие с фиксирана цена. Вие може да си направите избор от едно меню и всяко ястие е с фиксирана цена, доколкото знам на френски, даже дистанционно се развълнува. Всяко ястие, на френски това означава готвене по избор, т.е. вие прави избора и те го приготвят. Макар че в някои заведения са предчувстват избора и се приготвят по-рано. Меню с фиксирана цена. Примерно 3-4 ястия се предлагат комплект и там цената е фиксирана. Тоест, отивате за 5 лева или 50 лева и може да си изберете каквото искате или пък е съставено от 5-6 ястия, които са включени в тази цена. Така. Дегустационни менюта.
Тези дегустационни менюта, това са най-вече в изисканите ресторанти, където готвят елитни шеф-готвачи. И тук е момента да кажем. Физиологичната норма, примерно, на човек измерва се с две неща. Калории и количество. Значи от една страна стомаха трябва да е сит, от друга страна трябва да може да бягате, трябва енергия. И, примерно, ако хапнете едно ястие, примерно то може да бъде половин килограм, измислям си 200 калории. Обаче ако го разделите на 12, едва тогава се получават малките порции. Защо дегустационните менюта са малки? Това е елитен готвач, на който може да опитате разнообразието от вкусове. И предимно, въпреки че това е достатъчно да се нахраните, абсолютно е съобразено с физиологичните норми. Обикновено тези менюта са за хора, които предпочитат преживяването. Тоест, те се наслаждават на красотата, не претрупаността, не картофите да падат от чинията и да кажат, о, колко много. Богато ясти. Понякога това говори за лош вкус. Така че нито малко, нито много. Пак ще говорим по-късно за това. И сега, тъй като говорихме за менюто, това е главният готвач на българското посолство в Лондон. И той работи в Кордон Блюс също с Емил Минев. Така че ще ни разкаже с няколко думи как организира своите вечери и как се вписват българските продукти в неговата концепция. Привет на всички! Чуваме ли се? Да, чудесно. Привет на Тоха от Добрич, привет на Тоха от Варна, привет на Тоха от Шумен, привет на всички студенти, всички учители и всички гости, които сте в залата. Аз съм Асен Ибров, бях ученик, завършил съм в Тоха в Шумен, бях ученик като останалите. Общо взето моето развитие протече по време на моето обучение в училище. Така се обучавах и във Варна. Работил съм с едни от най-добрите готвачи в цяла България. Имам около вече 14 години опит в кулинарната индустрия. И така, живея в Лондон вече може би 9 години и се занимавам професионално с готвене. Повечето, мисля, че една огромна част от вас ме познават, една част от вас не. Участвал съм на доста училищни състезания, дори в момента наскоро мисля, че имахте. Това е. Здравейте на всички от мене. Аз съм Георги Котев, част от платформата Шеф и Гастро. Здравей, Асене. Здрасти. Ние с тебе си говорим на ти. Да. Имаме няколко въпроса към тебе. Във връзка с това, какво точно правиш, в смисъл ти се грижиш за менюта на дипломатите, които посещават посолството най-вече. Нашия въпрос е, какъв вид меню най-често използваш при тези събития? При тези събития използвам много различни менюта. Общо взето, моето меню включва моите авторски рецепти и включвам италианска, френска, европейска, почти всякакъв вид кухня и разбира се българска. Ние няма как да изключим, защото винаги гледам да съчетая в всяко едно мое ястие нещо българско, защото аз мисля, че винаги трябва да запазим нашите традиции и винаги трябва да се славим с това, че нашата кухня също е много добра. Добре, а как успяваш да вкараш българските продукти в твоите менюта и как ги приемат хората? Ами, общо взето, аз съм човек на детайлите, аз обичам много детайли, компоненти. Винаги гледам да съчетавам в
всяка гарнитура, т.е. винаги трябва да имам 2 зеленчукови, 1 въглехидратна. И общо взето винаги гледам да създам нещо, да речем примерно, ще дам пример с десерт. Бисквитена торта, звучи супер много просто, но искам да кажа, че може би 90%, айде 95% от хората, на които съм им представил бисквитената торта по малко по-модерен начин, им хареса много. Тиквеник също, кьополо, българско сирене, разбира се, нали, зависи как ще им го представиш, откъде идва, как ще и за какво го представиш, как го приготвиш, така нататък. Така, аз понеже също съм работил с доста дипломати, министри и така нататък, знам колко е трудно с протокола. Как се справя с протокола? Протокола, секунда само, протоколът е нещо, протоколът играе най-голямата ключова роля в дадената ситуация. Протоколът е инструмент за оформяне на една благоприятна среда, където се взимат решения. Основната задача на протокола е да се намерят разумни и логични решения за дадени ситуации. Няма значение дали се случват или не се случват. По принцип, когато дипломатите дойдат и присъстват на даден обяд, дадена вечеря или примерно закуска, зависи много, нали, винаги трябва да бъдат предразположени благоприятно, за да може, когато започнат да разговарят по дадена тема, да бъдат по-продуктивни и да взимат точни и точни решения, да кажем. Правилно, не мога да кажа точно. Добре. Ние, понеже имаше кратко представяне на колегите тук и разбрахме, че не работиш само в посолството, ами продължаваш това, за което ние тук говориме, продължаваш да се развиваш, продължаваш да се обучаваш. Разкажи ми за другия ресторант, в който работиш. В момента работя за първия ресторант на кулинарното училище Кордон Блю. Тоест, ресторантът не се казва Корд, бай Le Кордон Блю. Ресторантът е първия съществуващ. В него приготвяме алакарт меню, тестинг меню, точно за това, което господин Каракашев говореше. Работим с много локални продукти, с най-добрите продукти, най-доброто качество. Стремим се да дадем най-доброто на гости, които посещават ресторанта. Общо се стремим да дадем едно постоянство и една емоция на гостите. Добре, и сега един много важен въпрос. Знаеме всички как стоят нещата в заведенията в България, как са организирани или как не са организирани те. В тази връзка разкажи ми какво отличава работата там от работата тук. Ти си работил и тук, така че имаш поглед и на това нещо. Ами, нещата са много различни. В смисъл, всички работим в кухня. Кухнята е една и съща навсякъде. Тоест, разликата между България и тук е, говоря относно за тук в момента, дисциплина, постоянство, спазване на правила. В България при нас малко правилата и дисциплината не са точни и ясни в кухнята. В България сме повече роднини, да кажа, в кухнята, имаме тази близост, а тук го няма това нещо. Тук идваш, преобличаш се, влизаш, дисциплина, правила, знаеш точно и ясно за какво иде реч. Фокусирали сме се също много върху дадени продукти, от които, когато имаме фира, за какво може да използваме тази фира, за sustainability, за качество, за кои продукти са полезни за планетата и хората също. И така. Добре, благодаря ти много. Ние продължаваме от тук. Така, здравейте отново от мен на залата. Тук сме направили една страшна таблица. Значи това, което говори до тук Желязко, нали, за всичките менюта, това е съвкупността от фактори,
които трябва да се съобразят по време на съставяне на менюто. Въпрос е, прави ли го някой? Съобразява ли всички тези фактори? Да, кажи. Тази таблица, можем ли от някъде да я получим, да я разглеждаме? Значи, всичко, което презентираме тук, го има в платформата. Тепърва всички таблици също ще има секция, в която може да си ги свалите и да ги ползвате. Програмата е в развитие. В момента не можем да изпълним всичко наведнъж, затова трябва да ни дадете малко време, за да могат да се случат нещата. За всяко нещо изисква технологично време, време за работа и много време. Аз ви обещавам, че ние няма да спрем да актуализираме платформата. Така че имайте търпение, нищо не става бързо. Това, което става бързо, умира бързо. Така, първият най-важен, те всички са важни, нека да ги кажем първият елемент, първият фактор, с който трябва да се съобразим е гостите. Какви гости имаме в ресторанта? Стари, млади, спортисти, компютърни инженери, хора, които работят в офис, хора, които работят в бюро, техните финансови възможности. Значи това е, според структурата на гостите, ние определяме менюто според тяхните потребности. И тук не говоря само за физиологични потребности, ами също има и други потребности. Нали, Желязко каза, че физиологичните потребности са нещо важно, с което трябва да се съобразиме, но тук има и други потребности. Най-така изявената в България е определени хора ходят в определен ресторант, за да бъдат видяни. Добре, следващия. Дай ми това. Религия. Това също е един важен фактор. Особено в туристическите райони. Знаете, идват хора от цял свят, различни религии. Тук трябва да съобразиме дали са мюсюлмани, дали са евреи, дали са будисти и трябва като хора, които изготвяме менюто, да знаем какви са спецификите на всяка религия относно позволените храни в нея. Трендове. Постоянно изникват нови трендове. Това са всичките, момент, че ми избяга думата на български. Тенденции. Всички тенденции, които в момента се развиват в нашия сектор. Тенденциите се появяват. Въпросът тук е вече ние като работници или като менеджери или като собственици на ресторант да прецениме тенденцията с авокадото дали отговаря на концепцията на нашия ресторант. Трябва ли в механата да има авокадо? Нали? Следващото е здравословно хранене и диети. Знаете, особено в големите градове, всички тези хубави жени, които се движат наоколо, сядат в ресторанти и казват: аз съм на диета. Каква диета? Кои са новите диети? Така че алергени, нещо много важно. Така че това е още един компонент, с който трябва да се съобразиме в менюто. Продукти. Тук влизат всички продукти, които можем да използваме адекватно и рационално. Тяхната цена, тяхната комбинация. Това е една огромна тема, за която след малко ще дам думата на един специален човек. Той ще ни разкаже повече за самите продукти. Доставчиците. Значи, има големи доставчици, от които ние взимаме 80% от стоките, които продаваме в ресторанта. Но има и малки доставчици,
които доставят специални продукти. И именно тези продукти са тези, които ни отличават от другите. Не тези, които ги вземем от големите фирми, а тези, които ги вземем от малките производители. Значи ние тук също можем да направим да се отличим от конкуренцията по това нещо. Отделно тук с доставчиците се подписват договори и така нататък. Пак повтарям, всяка една тема е засегната доста подробно в сайта. Персонал. Трябва ли да съобразиме менюто с персонала или можем просто да го напишеме и всичко е наред? Персонала е най-важната част от един ресторант. Когато говорим за написването на меню, тук трябва да съобразиме какъв персонал имаме, какво образование имат те, какъв опит имат те. И чак тогава, според тяхните знания и умения, тогава трябва да напишем менюто според това, което можем да предложим според техните възможности. Организация на процесите. Тук е едно голямо перо, в което ние трябва винаги да търсим оптимизация. Колко продукти да поръчаме, къде да ги съхраним, колко бързо да ги преработим, как от една станция да отиват на друга, как по най-бързия начин да стигат до клиента. Инфраструктурата. Сега с навлизането на полуфабрикатите, на времето повечето колеги, които имат опити с Балкан Турист, тогава стандарта беше квадратен метър търговска зала, 2 квадратни метра подготвителни, така общо казано. Кухня и складова база. Защото тогава всичко се произвеждаше на място. От кебабчетата до пържените картофи. Сега обаче нещата се обърнаха точно поради тази причина, защото ние вече може да използваме тези така наречени convenience продукти. Тези convenience продукти или полуфабрикати, вече голяма част от процесите, които до сега трябваше да ги извършваме в ресторанта, те вече са влезли в самия полуфабрикат. Но за това малко по-късно също така. Инфраструктурата е също така машини, апарати, с които разполагаме, къде е кухнята, колко далече от ресторанта. Производството. Какво означава това? Може би имаме един голям обект, в който има централна кухня и ние трябва да взимаме нещата от централната кухня и да ги предаваме в така наречените сателитни кухни. Това също трябва да се вземе предвид при изготвяне на менюто. Финанси. Значи, това е целта на всяка една фирма, всеки един ресторант, всеки един хотел. Значи, смисъла на съществуването на една фирма е да носи печалба. Когато една фирма не носи печалба, тя не може да съществува. Оптимизирането на тези неща ни помага, на финансите ни помага ние да можем да инвестираме в растежа и в идеите на фирмата и по-нататъчните цели, които иска тя да постигне. Без реинвестиране няма как да станат нещата. Тук идваме до един също ключов момент. Накрая, то не е накрая, има още. Кой го пише това меню? Главният готвач. Управителя. Менюто се изготвя в някаква централа и идва до нас. Значи всичките тези неща са много, много, много важни. Какво става с това, което аз наблюдавам?
ако главният готвач изготвя менюто, има два варианта. Тоест, те са повече от два, но първият вариант е или той го прави, за да изпъкне, за да покаже какво може. Съответно, от това нещо, той ако се опитва да покаже себе си, но не вземе предвид това, което искат гостите в ресторанта, неговото прекрасно меню е просто неприложимо. Другият вариант е, нали, това са двете крайности, готвача прави менюто така, че да му е лесно. Така че в големите фирми дори има комисии, които определят менютата. И сега стигаме до Станко. Станко, заповядай. Той ще ни разкаже много интересни неща относно продуктите, относно българските храни. Заповядай, Станко. Благодаря на организаторите в лицето и на Икономическия университет и на Колежа по туризъм във Варна. За тези, които не ме познават, Станко Станков съм. От така доста години, мога да кажа, въпреки нали, не много, стотици, да не си помислите, че съм много възрастен, не заради друго. Моите интереси са фокусирани върху българските продукти. И всъщност, докато всички тези лектори, тук и колеги изразяваха мнение, аз си мислех едно. Може би някой се пита, защо почнаха точно от менюто? И може би голяма част и от представителите на бизнеса, които са сред нас и тези, които в бъдеще ще бъдат представители на бизнеса, си казват, ама ние вече имаме ресторанта, т.е. имаме сградния фонд, имаме инфраструктурата, суперструктурата и така нататък. Т.е. какво от това? Ние просто имаме един списък с асортименти, които сме решили да предлагаме и в крайна сметка можем да ги сменяме, можем и да не ги сменяме. Това, което аз казвам и на моите студенти, че преди да почнете да строите ресторант, строите буквално, говоря, вие първо трябва да направите своята продуктова програма. Продуктова програма или, както ние го наричаме, меню във всичките му негови разновидности. Защо? Защото всъщност продуктовата програма е оня елемент, който ще ви каже какви хора ми трябват по-нататъка във веригата. Дали хора, които могат да приготвят мусака, или хора, които могат да правят обратна сверификация. Третият момент, който е изключително важен и той може би върви паралелно, това е всъщност и целта на днешното събитие, а именно запознаване, обучение. Няма как да отворите ресторант или въобще място за хранене, настаняване, свободно време, без всъщност да сте инвестирали в хората, в човешкия фактор. Тази инвестиция, тя е дългосрочна. Тя не е нещо, което ще премине за година, 2 или 5. Тя ще се развива спрямо различни посоки, трендове, както каза Жоро, на средата, независимо в коя точка на света сме. Ние днес обаче сме в България. Дали за хубаво или не толкова, просто това е така. Защо е важно всъщност ние да познаваме нашите храни, не заради друго, няма как да говорим за български ресторант, въобще за български продукти, без да казваме, че трябва да има българска суровина. Тоест, за това на тази презентация съвсем накратко аз съм показал няколко момента от преди това да започнем да мислим върху менюто. Че ние трябва да се обърнем с общи усилия към различни сектори. Това са растениевъдство, виждате различни политики, както държавни, така местни, така европейски, които насърчават производството на определени култури. Голяма част обаче от които те не са типични за нашите географски ширини, за нашето възприятие като храна, усещане и така нататък. Тоест тук, разбира се, мотива идва
тези производители на храни от растителен произход, доколко са мотивирани да ги произвеждат. Няма как да говорим за шопска салата, ако щете, ако вътре са гръцките домати и турски краставици. Нали разбирате? Тоест този елемент трябва много добре да бъде обмислен. Следващият елемент, разбира се, от растениевъдството, всички знаете или поне сте виждали или чували, това е демографския проблем. Разбира се, че той го има в различните му измерения, не само в ресторантите, ами и в ония първоизточник, всъщност, който произвежда нашите суровини за менюто, т.е. сектор растениевъдство. Третия, разбира се, това са интересите на хората. Знаем, че те много бързо се променят, особено при младите хора. Те искат много бързо да се случват всички неща, които им предстоят или които очакват, в различни етапи на тяхното изражение. Тоест, тук говорим за едно постоянство и малко по-дълго търпение към това, което предстои. В следващия сектор, животновъдство, нещата не стоят по-различно, защото там по същия начин ние трябва да гарантираме суровините, с които бихме желали да работим. Тоест, спрямо техните, разбира се, качествени показатели, тяхната цена, тяхното количество, обърнете внимание. Защото може би на някой от вас му се е случвало, когато харесал си някакъв специфичен продукт, локален или традиционен, който обаче не може да обезпечи неговото производство. Т.е. твърде малко се произвежда от него и вие, за да го включите във вашето меню, или трябва да се съобразите с други условия, или да променяте, т.е. да правите такава цикличност, каквато колегите преди малко споделиха. Сигурност. Виждате, че постоянните мерки на различни управленски структури се променят. Било то заради въглеродни емисии, било то заради други стандарти на европейските органи, се променят тези виждания, тези стимули и много голяма част всъщност от нашите производители на животински продукти променят направлението си. Тоест от млечно направление преминават в месодайно направление. Защо? Защото нямат хора, няма кой да осигури, тъй като това е много по-трудоемък процес. Но в крайна сметка това рефлектира върху гамата от продукти, с които ние ще работим. Следващият момент, това е хранителната индустрия или хранителната вкусовата промишленост, част от която до голяма степен сме и ние. Ние сме потребители на тези продукти. Там виждате, съм ви сложил няколко елемента. Технологии, цена и качество. Технологията, това е процес, който е динамичен, който постоянно се променя и до голяма степен той е съобразен с потребителското очакване. Тоест всеки от нас разбира под различна форма каква е представата му за сирене, каква е представата му за кисело мляко и така нататък. Тоест, онова, което сектор ХВП произвежда, е в отговор на потребителското търсене, съобразено, разбира се, всички знаем, с цена и с някои други, по-не толкова, може би, определящи фактори. Следващият елемент, разбира се, цената, тя е определяща, но може би за нашите продукти, за тези, за които днес с вас ще говорим за менюта, не че не е толкова важна, но не би следвало да измества фокуса от качеството. Тоест да не правим компромис от гледна точка на цената, нали, спрямо качеството или обратно. Качеството е много интересен момент въобще, когато говорим за храни и въобще в други посоки. Може би, ако тук сред вас от толкова хора ви попитам какво разбирате, примерно, качество при хляб, всеки ще интерпретира нещо в главата си. Да е мек, да е с хрупкава коричка, да е нарязан, да е опакован в добра опаковка, нали, съответно, и да няма видими някакви изменения, най-общо казано. Други хора обаче ще кажат, мен не вълнува вкуса, вълнуваме текстурата и така нататък. Тоест, със сигурност продукта е една променяща се многопластова система, която през годините се променя динамично и ние щем не щем, ще трябва да се съобразяваме с това. До толкова, доколкото ни позволяват, разбира се, ресурсите, възприятията и други, нали, неща. Какво са продуктите? Дали те са български, в случай аз, нали, моята тематика е по-скоро българските продукти. Всеки един продукт, включително и менюто като част от концепцията на успешния ресторант, преминава през няколко етапа. Разбира се, първо ние трябва да сме
изследвали самата среда. Няма как да направите ресторант, няма как да направите меню, няма как да правите какъвто и да е било друг бизнес, без да сте изследвали средата около вас. Било то конкуренти, било то откъде ще ги купувам тези продукти, на какви цени, има ли доставчици, те осигуряват ли ми някакви допълнителни споразумения и така нататък в полза на, разбира се, на моя бизнес. В следващия момент, това, разбира се, е да ги интегрираме. Много от вас ще кажат, има прекрасни условия за развитие на всевъзможен бизнес в хорека на индустрията, ресторанти, хотели и прочие. Въпросът е тук, няма как да вземем готовия модел от примерно немци, французи и прочие и просто да го пренесем просто като някакъв предмет, като тази маса. Оттам я пренасем на другия край. Тя трябва да се интегрира много внимателно, тази последователност, защото до голяма степен това е един от водещите моменти при планиране и при вземане на бизнес решения. И разбира се, третият етап, това е оценка. Тази оценка за всеки от нас би била различна. Тук, разбира се, отново идва момента в това, което всъщност днес сме се събрали, ние да знаем какво оценяваме, а не просто харесва ми, не ми харесва. Така си мисля или така не си мисля. Тоест, ние трябва да сме максимално обективни, когато правим подобна оценка, включително на качеството на продуктите. Нещо, което от гледна точка на българските продукти, които се надявам силно да следваме, да използваме, да мотивираме у хората да произвеждат и ние да ги потребяваме като хорека индустрия, това е първият момент, храната като емоция. Всички знаем при всяко едно нещо, което консумираме, какво усещаме, не само като вкусово възприятие, а като преживяване. Затова съм си позволил да ви го запиша с по-големи букви и този елемент от емоционалното всъщност се свързва много тясно с популяризирането на продукта, независимо какъв е той, и с принципите на устойчивост. Тези от вас, които по-задълбочено го изследват или го наблюдават или го прилагат, знаят за какво говоря. Тоест тук да не смесваме западно с източно, така че да запазим местната общност, местната идентичност. За нас това е много важно в тази индустрия. Преживяване със спомен. Разбира се, ако сте били някъде в къща за гости и някоя дама, която на преклонна възраст ви е приготвила нещо пред вашите очи, вие едва ли помните точно какво сте видяли като културна забележителност. Казвате, там, еди си къде, една баба Пенка ми приготви нещо вкусно. И всъщност вие спомняте, това е вашето преживяване, това е споменът, който оставя храната, а не, примерно, дори самия монумент или някаква друга архитектурна забележителност. И третия момент съм ви маркирал демонстрация и сблъсък на поколения. Няма как да спрем, колеги, този процес. Сред вас, по-голямата част от вас са млади хора и всъщност онова водещото днес, това е знанието. Разбира се, това знание трябва да бъде постигано с едни умели, устойчиви, полезни, добри примери. Тези добри примери не трябва да водят до сблъсък на вашите интереси с вашите работодатели, ако щете, или просто различните възрастови групи в колективите, в които работите. Тоест, когато вие сте решили да вкарате някакъв нов продукт, независимо дали той е български, дали е от друга географска ширина, вие трябва много аргументирано да го втъчете така, че той да стои на неговото място в точното време, без, разбира се, да създавате такива условия на демотивация от останалите служители, включително и в ролята на управител на дадения обект. Много често се получава. Това води след себе си до по-скоро негативни страни, което, надявам се, никой от нас днес не желая да се случва. Нещо, което в България много малко се коментира, защото за нас това просто е храна. Има го навсякъде, по магазини, търговски вериги и прочие. Разбира се, ако отидете в Италия и попитате какво ще кажете за вашето селско стопанство или за вашия сектор производство на храни, те ще кажат, това е част от нашата система за национална сигурност, суверенитет. Тоест всички знаем, че имаме хранителни банки и прочие, но в крайна сметка
тези продукти, които вие ще използвате във вашето меню, като асортименти, като видове, български, те са белег за вашата културна идентичност. Те не са просто взети от някъде и пренесени. Да, някои са с по-кратко развитие, примерно 16-17 век, други са много по-далечни, но в крайна сметка ние говорим за тази национална сигурност. Тук трябва да помислим за, разбира се, това, което колегата каза, sustainability, нали, устойчивостта, околната среда, миграцията от селските народи, от селските райони. Няма как да правите меню с български продукти без в контингента село, локацията село, да има кой да отглежда тези продукти. Тотално концепцията би изглеждала поставена във въздуха, по никакъв начин осигурена, обезпечена или устойчива, най-общо казано. И разбира се, виждаме, всеки от нас забелязва, това също са по-мащабните, но имайте предвид, че няма как да се фокусираме само върху малките неща, а всъщност да излезем от глобалната посока, а това са климатичните промени. И това води след себе си промяна в агрохранителната верига. Тоест, виждате вече съвсем различни култури се появяват на пазара и ние щем не щем по някакъв начин трябва да ги използваме. На този слайд съвсем примерно съм ви дал някои продукти, които са наши, типични, които са получили указания, нали, от Европейския съюз с географско обозначение, с защитено наименование и така нататък. Може да ги видите на сайта на Европейската комисия, които смятам, че трябва да се популяризират. Тоест, трябва по някакъв начин в нашите менюта те да бъдат отбелязани с някакво символче, с нещо, което, нали, маркетингово сте подбрали логично и устойчиво, така че вие да напомняте на хората, че ние сме в България и че тези продукти са наши и са представени на световната карта по храните. Храните или тези продукти, които са типични за нас, със сигурност създават условия за конкурентен бизнес. Кога обаче имате конкурентен бизнес? Само тогава, когато разбирате процесите. И всъщност събитието днес, този семинар, на който всички присъстваме, има тази цел. Вие да разберете многопластовостта на менюто, на продукта, на концепцията ресторант. Ако вие не я разбирате и просто я извадите от общия контекст, тя просто няма да ви донесе никаква конкурентна способност. Тоест, както казаха колегите, ще загинете, ще фалирате, там каквото искате си харесайте като дефиниция. Следващия момент, това е удовлетвореност. Преди няколко дни, съвсем извън протокола, както се казва, бяхме в град Булуменген в Турция, в който всъщност този град, знаете ли с какво е известен? Не. Това е родината на готвачите за Османската империя. Откакто съществуват, там всички готвачи на посолства, министри и прочие са завършвали това училище, то е средно училище, както нашите професионални гимназии. На входа на града, това е село, на което напосрещнаха две крави. Така, няма значение, но вижте каква е символиката. То е на върха на планината това училище. Мисълта им е следната. Ние трябва да изпитваме трудност, докато се изкачим до училището, така че да осъзнаваме защо ходим там, а не някой да ни отвори вратата на колата и да ни бутне в класната стая. Следващия момент паметник на готвач. На някой там техен готвач, който е изтъкнат със своите познания. Тоест, това е Черноморски регион, който се е доказал през годините, че подготвя най-успешните готвачи в цяла Турция. Така че тези хора, всички там ученици и преподаватели казаха, ние сме изключително удовлетворени от това, което правим. За нас това е мисия, това е посока. Нали, с превода там не бях сигурен, после колегите ми разясниха. Следващият елемент на конкуренцията, това е мобилния подход, разбира се, включително за традиционните или за българските продукти. Виждате, че имате вече фермерски пазари, там може да се срещате с тях, може да обсъждате различни идеи, нали, и прочее, и прочее. Достъпност и съдържание. Много често това е проблем при конкуренцията. Знаете, по-малко достъпни са някои продукти, много са отдалечени от нас, т.е. зависими сме от транспорт и от други принципи при доставка. И последният елемент, това е социализиране. Имайте в предвид, че този етап в днешно време е изключително важен, особено за вас, младите хора.
Умението да комуникирате свободно, умението да представите вашето меню, вашия продукт, вашата услуга, която разработвате, стои в основата на вашия успех. Може да правите безупречни неща, безупречни, но когато не можете да ги представите, да втъчете в тях историята, да втъчете в тях културното наследство, нищо няма да се получи. Просто ще бъдат извадени от контекста и сложени в някакъв лист, на който има грамаж и цена. Нищо повече няма да означава. Българските храни в нашето меню са свързани с 3 основни неща, според моите разбирания. Това е отношение към продукта, към храната, към човека, към мястото, от което е взето, не принесено, не откраднато. Вторият елемент, това е да обезпечават здравето или това, което колегите говориха преди малко, физиологичните потребности, защото всички тези метагеномни анализи подсказват, че когато ние консумираме храни от съответната географска ширина, в която сме родени, ние по-малко развиваме алергии. Тоест, когато вие сте консумирали мляко от порода, която е френска за мляко, т.е. млечно направление, много по-голяма част от вас могат да развият тази алергична реакция. При нас, знаете, съвсем други са породите, които се използват за мляко. И устойчивост. Разбира се, тази устойчивост може да се интерпретира по многостранен начин. Аз само ще кажа, че трябва да използваме или да ползваме продуктите така, без да вредим на хората, системите около нас. Това за мен е устойчивостта, която със сигурност трябва да използвате във вашите менюта. И трябва да правите една такава метка, разлика между хранителни отпадъци и хранителни загуби. Това са 2 различни неща, млади колеги, и трябва много внимателно да ги процедирате, да ги оглеждате, когато правите вашите менюта. Накрая ще си позволя да дам една своя мисъл, която всъщност всеки път, когато изляза пред с моите студенти, казвам, че за да бъдете тук, за да имате отношение, за да бъдете добри в професията си, трябва да се отнасяте към ония елемент, в случая храната, като дар, към който трябва да се отнасяте с благоговение, а това може да стане само и единствено, когато обичаме и даваме всичко от себе си. Благодаря за вниманието. Благодаря ти, Станко. И сега да смениме полюсите от нещо, което много добре познаваме, нещо, което ни е свидно, нещо, с което се гордееме по някакъв начин, нещо, което ни е много близко и скъпо. Отиваме далеч на изток. Ще ви представя един колега, който работи в азиатски ресторант. И на нас би ни било интересно да погледнем и да разберем как точно се случват нещата в един азиатски ресторант. Това е Светло Петров. Благодаря много. Здравейте, казвам Светло Петров. И както колегата Котев спомена, отговарям за азиатски ресторант. Извинявам се. За разликите в европейското меню и в азиатското меню ще ви споделя няколко неща, които аз лично съм забелязал. Както всички знаем, менютата, които виждате по заведенията тук в България, те са строго структурирани, като си имат предястия, супи някъде, основни ястия, гарнитури, десерти и така нататък. Всички тези неща са характерни за менютата по европейските ресторанти, докато в азиатската част, така да се каже, в континента Азия, менютата са структурирани малко по по-различен начин. Там забелязваме, понеже основните продукти, които се използват там са пресни риби, имаме страшно много използване на ориз и различни видове нудли. Там също така се вкарват като оризови купи с различни гарнитури и притурки. Имаме различни видове нудли от различни видове брашна, както собата с брашно от елда, имаме удон, рамен и
разновидността е доста голяма, както и при италианската кухня. Нещата, които очертават, така да се каже, азиатската част е примерно сушито, което е автентично за Азия и по-специално за Япония. Наблюдаваме също така, примерно, различни видове и суши, както е в Корея, като кимбап, което представлява, нали, суши, но с изцяло мариновани или готови, предварително сготвени продукти. Аз имам само един въпрос. Слушам. По същия начин е структурата на менюто. Започва с салата, отиваме на супа, топло предястие, основно ястие. Така ли е там? В някои заведения може би, но в повечето не. Там по-скоро са структурирани като нудли, примерно, оризови купи, имат си много малка част от основни ястия, които са характерни за региона или съответно за страната, и съответно десерти. Имат някои прилики, но не е толкова, така да се каже. Аз, понеже по случайност се намирам в страната на фондюто, нали? Там има един много интересен термин, фондю шиноас, китайско фондю. Аз дълго време се чудих какво е общото между фондюто, нали, знаем какво е фондюто, разтопено сирене. Китайското фондю всъщност е топъл бульон, дали ще е риба, дали ще е говежди бульон, и имате различни видове нарязани меса, различни видове зеленчуци, естествено предварително сготвен ориз и фактически и различни сосове и притурки. Фактически вие бульона се сервира на масата, отдолу има огън, който го кара бульона да бъде топъл. Вие взимате парчето месо, готвите си го сами, слагате си го сами в вашата чиния, овкусявате си го с различните неща, които ви харесват, и затова там го наричат китайско фондю. Района, в който работя, също е много туристически. Там буквално спират 3 рейса, влизат в един такъв китайски ресторант, нали, китайски образно казано, и след половин час излизат. В момента, в който влезат, всичко това, топлия бульон, ориза, всичките тези гарнитури и прибавки и меса стоят на масата. Те просто влизат, консумират и излизат. Това исках да кажа. В забързаното ежедневие в Азия се наблюдава това явление, в което хората не отделят това време за наслада на самата храна, по-скоро го взимат като физиологичен процес, в който отиват в дадено заведение, сядат, хапват, стават и заминават. Ястието, което описа току-що, фондю, по китайски, си има даже наименование – шабо-шабо, като представлява точно това. Радвам се да науча нещо. Наистина. Благодаря. Представлява точно това, което описа. Имаме врящ бульон в центъра на масата, която, нали, друго характерно нещо само да споделя, в азиатската кухня е споделянето. Тоест на една маса се нареждат всички тези неща и съответно всеки един от участниците в гостите на масата могат да се взимат и да се споделят, т.е. използват като тип sharing plate или споделената чиния, така преведено на български. Това нещо е наистина характерно, с оглед на това, че ще си готвят реално продуктите и термичната обработка, което е също много типично за азиатската кухня. Термичната обработка е в много малко количество и време. Точно така. Те предпочитат да задържат всички полезни вещества на дадените продукти, на месата и така нататък. Така, бях си записал един въпрос, нали, как успяваш да насочиш менюто към целевата група в България. Оказва се, че моят въпрос е много устарял. Всички ядеме суши. Навсякъде. Така че пропускаме този въпрос. Явно, че целевата група я имаш. Успяваш ли да обаче тази целева група да докараш в твоя ресторант? Това е много
поне за мен лично е доста поетапен процес, защото предпочитам да вървя малки стъпки към прогреса, за да мога максимално добре и максимално точно да мога да преценявам дадената ситуация. Тоест, имаме доста, как да кажа, българският пазар на гости е доста разнообразен. При тях една част харесват азиатската кухня, друга част не харесват азиатската кухня и една малка част, които са ентусиасти, които са склонни да опитат азиатската кухня и ако не им хареса, съответно минават към една от другите две групи. Опитвам се да задържа, т.е. хората, които идват при нас, с максимално автентични продукти. Точни продукти, които идват директно от регионите, които са в Азия за даденото ястие. И по този начин правим и целева група, т.е. към каква група от хора ние се ориентираме. Правим си маркетингови проучвания, планове и така нататък, за да можем първо да разберем какви са потребностите на нашите гости, какво те търсят, какво те искат и какво те желаят. Какво са склонни да опитат, дали биха експериментирали в структурата на дадено ястие и така нататък. Другото, което се опитваме да направим, е да организираме и да си посочим точни и ясни конкретни цели, какво искаме ние след една седмица, месец, година, 2, 3, 5 и така нататък. Всички тези малки стъпки, както ви обясних, те ни помагат да взимаме правилните решения, т.е. да ги използваме за база, върху която можем да стъпим и да продължим напред. Добре, още един въпрос. Кои са кулинарните техники, които така са автентични и в азиатската кухня и по какъв начин те се различават от европейската? Не знам доколко се различават, но прецизността е една от чертите на, примерно, японската кухня. Те са прецизни във всяко едно отношение, в вида на рязане, в готвенето, в декорацията, в оформянето на самата чиния и така нататък. Едни от нещата, които се опитвам да имплементирам, така да се каже, в нашия ресторант и в кухнята са само, правилото на 5 неща. Тоест имаме 5 вкуса, които са сладко, солено, горчиво. Някой ще ми подскаже ли, Еля? Кисело и умаме, точно така. Комбинацията между тези вкусове е хубаво да бъде характерно изразена във всяко едно ястие, за да може максимално да се получи един комплекс от вкусови качества. Другото нещо, което също обръщам внимание, са сетивата, т.е. използваме зрението, слуха, обонянието, вкуса за дадените ястия. Т.е. ние не ядем само с... опитваме се да виждаме, да чуваме, примерно когато опитваме темпура, чуваме самата хрупкавина, което прави малко по-отварен желанието, така да се каже, за консумация. Цветовете също така са доста важни. Опитваме да използваме различни цветове в дадена чиния, ястие, като основните, които използваме, са червено, жълто, синьо, което е символ на спокойствие, бялото за чистотата и съответно черно, което е в контраст на всичко останало, може би. Но така, освен като компоненти от ястието, можем да го използваме и под формата на чиния. Другото нещо, което използваме, са различните методи на готвене, които са характерни за Азия. Готвенето на пара, като по този начин съхраняваме максимално продуктите, минералните качествата на всеки един продукт и така нататък. Печенето на директен огън, което допринася за един малко по-богат и комплексен вкус. Задушаването, потапянето на било то на скариди или на някакви други продукти в определени бульони и
пърженето, което в азиатската кухня се извършва малко на по-висока температура от 170 градуса, с оглед на това по-краткото готвене и запазването също така, както казахме, на продуктите. Така, благодаря ти, Светлю. Сега тук стигаме до нещо много интересно, което ни съпътства навсякъде в нашето ежедневие. И вярвате или не вярвате, че благодарение на маркетинга, аз днеска си избрах точно тази писалка да си купа. Какво е маркетинга? Това е целенасочено формулиране на целите. Ние чрез различни маркетингови инструменти ние трябва да формулираме целите. В ресторанта маркетинга ни служи, за да определиме целевата аудитория. Значи ние трябва да видим в нашия район, в нашето място, в сегмента, в който ние искаме да се развиваме, има ли достатъчно аудитория, на която да го предложим това нещо. Едно малко отклонение, напредваме във времето. Пак ще кажа, ще се опитаме максимално бързо да преминем през нещата. Пак казвам, всичко, цялата тази информация ще бъде качена на сайта и тепърва по всяка една от тези главни теми ние ще направим допълнителен семинар. Така, важното е да създадем бранд и марка, т.е. трябва да бъдем разпознаваеми, трябва да ни отличават от конкуренцията, тази марка трябва да има философия и всичко, което принадлежи към това да се създаде марка. Естествено, трябва да се съобразиме с конкуренцията, трябва да знаем конкуренцията какво предлага, кое е нейното предимство пред нас. Въз основа на анализ, ние трябва да открием там, къде ние сме по-добри от конкуренцията и да го използваме в наша полза. Ценовата стратегия, както знаете, има няколко начина за определяне на цената. Единият е това според калкулацията, вторият е първо е калкулация, вторият е според това колко е готов потребителят да плати за определения продукт и третият е според конкуренцията. Менюто като дизайн, като оформление, като физически обект също е обект на маркетинг. В смисъл, това е нашия маркетингов инструмент, с който ние да заинтригуваме публиката. Разбира се, описанието на ястията в менюто. И тук идва един нов момент, инженеринг на менюто. Тоест, малко по-късно Желязко Каракашев ще ви разкаже какво означава инженеринг на менюто и как да го използваме в наша полза. Какви промоции може да направим в менюто, какви са здравословните и диетични опции. Както знаем, има онлайн менюта, има дигитални менюта, има физически менюта, има флайери и така нататък, на които може да се печатат менюта. Така че това също трябва да залегне в нашата маркетингова концепция. И това, което най-много може да ни помогне да актуализираме и така да промениме нашия продукт спрямо клиентите е фидбека, т.е. обратната връзка. Ние трябва да знаем накрая, когато един клиент излезе от нашия ресторант, той наистина доволен ли е? Кое наистина му е харесало? Кое не му е харесало? Така че това са все важни неща. И разбира се, помислили сме и за лектор по тази тема.
Това е Чавдар Тодоров. Той има ресторант в Лондон. Ресторантът не само, че е с уникална концепция, но той е направен в стара фабрика за дънки, ако не се лъжи. Така че, Чавдаре, чуваш ли ни? Не трябва да е вътре. Рисковете на живото предаване. Ето го. Пусни. Микрофона си пусни. Чавдаре, микрофона си пусни. Чуваме ли се сега? Здравей! Здрасти. Аз исках да кажа, че фабриката не е стара, а е работеща. Тоест, продължава да се работи, да се произвеждат дънки. Така де? Супер. Разкажи ни как се роди идеята и концепцията въобще на Slowburn? Как успя да стигнеш до тази концепция? Тя не може да се каже, че се роди в вида, в който е сега. Ние започнахме по време на пандемията, по време на локдаун. И тогава нямаше, така да се каже, някаква визия какво ще бъде след 3-4 години, защото не знаехме какво ще бъде, така или иначе. Ние започнахме с takeaway, с collection only и първоначално щяхме да правим пушени меса. Но понеже знаем, че не всичко става за takeaway, а пушените меса са нещо, което е окей, удобно за доставка и за takeaway. Но много бързо след започване на правене на тестове и така нататък, обробот на построяване на менюто, така осъзнах, че трябва да го превърнем, че няма да съм много щастлив, ако правя само меса, и обърнах концепцията тотално обратно и се фокусирахме само върху зеленчуци. И така, ясно е, че факт може би е, че трябва да ядем все по-малко месо напоследък и затова реших да се фокусирам върху зеленчуци повече и да гледаме така напред. Добре. Значи виждаме, че не само първоначалният маркетинг е важен, но е важно и да направим последващ маркетинг, който да ни покаже дали наистина сме на правилния път и целта на всеки бизнес е да бъде достатъчно гъвкав, за да може да се ориентира към новата ситуация на пазара. Така, какви продукти, какви техники най-много използваш в твоя ресторант? Каква е концепцията на ястията? Ястията, по-скоро даже дали може да се каже, че има формула в ястията, които правим, за да може да в сервис всичко да е удобно, да минава гладко, без да има губене на време, да има един такъв флоу, както се казва. Продуктите, които използваме, са предимно от фермери, които са в UK. Много малко неща се внасят. И идеята, като построяваме менюто, е да го направим, аз както го наричам, бронирано. Тоест, като построим меню, да има по-малко за всички. Това е и част от концепцията на Slowburn. Един вид all-inclusive в менюто. All-inclusive не в смисъл да имаме от всичко по нещо. Както много ресторанти в България се опитват да правят пица, борито, сарми, суши и така нататък. All-inclusive в смисъл, че искам да направим менюто да угажда на всички или вегетарианци, или вегани, или които ядат месо, или които са без глутен. Тоест да направим по този начин менюто, за да няма нужда ние да сменяме части от ястия, за да угаждаме някой. За всеки има по нещо. Това прави смисъл. Добре. Как успя да оформиш цялата тази концепция? Тя има ли вече
устойчивост и какви са следващите планове? По какъв начин ти би продължи да го развиваш това нещо? Ами, то както с всяка една концепция и всяко едно начало, всичко се развива в движение и се променя в движение. И както ти по-рано спомена за фидбак, ти виждаш какви са реакциите на гостите, кое работи, кое не работи и така навигираш и променяш концепцията. Бъдещето, аз както и споменах по-рано, за мен е ядене в консумирането на повече зеленчуци и по-малко месо. Тоест, аз ще продължавам да се фокусирам върху това, защото очевидно работи и хората търсят наистина това. Така че да, просто ще продължавам да го правя. Добре, благодаря ти, Чавдаре. Радвам се, че беше така добър да ни обърнеш внимание. Продължаваме да работиме с тебе и желая ти приятен ден и успешен. След малко влизаш в сервис. Да, приблизам. Искам аз много да благодаря на теб и на Желязко за това, което правите. Отделяте наистина много време и желание си изглеждат много добре и да се надяваме, че ще помогнем много хора. И аз ако мога, ще помагам, каквото мога. Благодаря ти.